Болници масово занижават критериите за прием, твърди шефът на здравната каса Пламен Цеков. Според него целта е да се усвояват допълнителни средства, без пациентите да имат нужда от болнична помощ. В последните две седмици от касата са проверили лечебните заведения в 7 области. До края на юли ще бъдат инспектирани и останалите болници в страната, обясни Цеков тази сутрин в Здравей България.